Здравейте хора, днес ще извинете, че толкова дълго ме нямаше на този канал, защото аз бях първо на село, после на почивка, много неща имаше, 100 000 неща станаха, но днес ще ви показвам какво ще подаря на какво съм подарила на своята приятелка. Сега ще ви прочита писмото, дето я написах. Тя имаше рожден ден, аз го пропуснах, защото през лятото. За най-красивата приятелка, на света и най-умната, смелата, добрата приятелка на света. Бъди здрава, усмихната и весела, да бъдеш да бъдем най-лудите приятелки, да се караме по-малко. Ей, това написах. Ей, такова нещо и то се сгъва ей така. Да, днес ще имаме дълго клипче. Не много дълго, както винаги. Слагаме писмото. Вижте, това мама го правише. Ей, това мама го правиш. Това е кукла. Това е за елето гривни. Направих специални от хартия. А това е моята. Ей, тук пише и. Това е за мен, защото съм Ивана. А това е за елето, защото тя е с буквата Е. Слагаш и на ръката едната. Елето слага и аз слагам на другата ръка. Ей, тъй правим. Чакай. Ей, тъй. Искам красиво да покажа, ама нищо не ми се получава. Ей, тъй правим и... Да. Best friends пише. Който знае, който е отдавна на моя канал, знае, че не знам много хубаво английски, ама все едно. На Елито подарих червило. Още и подарих такива кремчета, които да я омлажават кожата. Но едната е за ръка, другата може навсякъде. Ако ми прати съобщение, да паци някакви. Това е четка. Да. Готово. И това целият подарък беше. Няма нищо. Много кратко стана клипчето и искам нещо друго. Още не ви да покажа, ама аз не измислях. Аз докато намеря, ще снимам цяло пълноценно клипче. О, реклама! Бележник. Това е едно приложение, където можеш да се записваш. Това е като дневник. Ето имам записи. Ето. И може тук да се записва. Натискаш на плюсчето и можеш да запишеш нещо. Ето, може да се вземеш някой стикер, който ти харесва. Не обръщате внимание на това. Изцапах се. Натискай се. Значи, натискаме на бутончето. И, например, пишем с ръце. Или, например, днеска беше добър ден, а сега записвам клипче. Днеска беше нормален ден. Сега ще ти пратя снимка. Готово. Сега може да се добави вашите елементи. Аз ще я правя. Надолу. И сме готови. Сега залепяме
такова стикер. Какъвто искаме. Капибара. Ето такива стикери има готини с животни и разни други неща. Ето още има такива. Готово. И готови са стикерите. Може малко натам да ги подвижим и така. И сме готови. Сега може да пратим някоя смешна снимка. Сега влизаме в снимките и пращаме някоя смешна снимка. И тази е смешна. Може вижте. И това искам. Да. И натискаме да. Прати ли се? Да. Сега. Моето е на руски, няма на български. Ах, боже. Може да изберем запис. Как да се пише? Ето това. Готово. Избрахме си запис, а сега натискаме акото на картинката. Но тя не се пише добре. Тъй, започваме тук. Може да изберем ето фон. И този ми харесва. И този. Айде да изберем днеска този фон. Имаме такава запис красива. Готови сме с нашата запис. Още какво? Клипчето малко на 7 минути вече. Нещо интересно да покажа. Мога бати да ви покажа. Не вайде бати, няма да го пипаме. Нямам нищо интересно. Но това беше нашето клипче. Чао на всички. Вие бяхте на моя канал. Чао, какао!